По случай Международния ден на учителя ще ви представим интервю с един вдъхновяващ учител – Борислав Чакъров. Господин Чакъров, както споделяте, вие сте най-младият учител в нашето училище. Какво ви накара да вземете това решение? Здравейте! Защо съм най-младият учител? Като може би съм по-възрастен от повечето колеги. Защото съм учител само от 4 години, тази ми е 5. Защо взех това решение? Има 2 причини, поне. Едната е, че във фирмата, в която работех и отговарях за подбор на персонала, започнаха да идват кандидати за работа, които не умееха да четат и не умееха да смятат. И аз реших, че това е много интересно да разбера защо в нашата образователна система се появяват такива ученици, завършили средно образование. Втората причина е, че исках да сменя малко работата, която дълги години работех, с нещо по-интересно, нещо по-вдъхновяващо и затова реших да стана учител. А какво ви дава учителската професия? Дава ми вдъхновение, дава ми радост за това, че всеки ден се срещам с млади хора. Взема ли ви нещо и какво е то? Да, взема ми. Взема ми от свободното време, което иначе бих пропилял в гледане на телевизия или нещо друго още по-безполезно или дори вредно. А сега това време давам на моите ученици. Ако имате възможност, бихте ли променили нещо в образователната ни система и какво е то? Да, бих променил така образователната система, че да подготвя децата за реалния живот. Бих направил така, че те да учат повече истински неща, които се случват в живота, когато се сблъскат с държавните институции, данъчните и така нататък, с здравната система. Вие сигурно имате любим учител. Какво научихте от него? Да, имам няколко любими учители и всъщност те са ми вдъхновението да реша и аз да стана учител и да се опитвам да бъда като тях. Това, което научих е, че те вярват в своите ученици, както и аз се опитвам да вярвам в моите. Какво е за вас учителят? Будител. Благодаря за отделеното време и внимание. Честит празник, наши учители! Благодарим ви!